Поеми дълбоко въздух, поеми дълбоко въздух. Къде беше, когато те простреляха? Незнайно защо той загуби скорост и височина. Смъртта. Най-голямата мистерия, с която човечеството някога се е сблъскало. Какво става, когато умрем? Каква е нашата крайна участ? Свят на духове, превъплъщение или забрава? През следващите 30 минути ще направим едно невероятно пътуване от небесните врати до пламъците на ада. Погледнете заедно с нас през очите на тези, които сами са видели, от Томас Едисън до експерти по отвъдния свят. Това е едно от най-невероятно пътуване. Смъртта и отвъдното. Когато размишляваме за смъртта и какво следва след нея, историята ни дава непълни и объркани отговори. Ние сме заобиколени от образи на личности, които са напуснали този свят, техните постижения, начинания и неуспехи. Въпреки че те са преследвали различни цели, техният край, както и нашият, е един – смъртта. Аз съм Джон Остин. Често разговарям с хора, които са лице в лице със смъртта. Смъртта е тема, от която хората се страхуват и странят, но неизбежно ние всички се сблъскваме с нея. Някои хора приемат традиционното схващане, че смъртта е врата към небесата или ада. За други смъртта е мост към превъплъщение или преминаване към по-висша форма на съществуване. Други пък смятат, че смъртта е крайният научният завършек на живота. За тях религията само насърчава морално поведение или примахва страховете, свързани с смъртта. Много хора са твърди заети, за да се замислят на този въпрос. Зигмунд Фройд каза: в крайна сметка, никой не вярва в собствената си смърт. В подсъзнанието си всеки от нас е убеден в собственото си безсмъртие. Ако не сте се замислили над собствената си смърт, тя наближава и заслужава размисъл. Размисъл не е изпълнен с ужас, но с любопитство към явление, толкова таинствено, колкото е било, когато се е зародило времето. В нашето общество на технически прогрес ние не можем все още да определим какво става, когато умрем. Въпреки това, според Галопо статистиките, 2/3 от американците вярват в съществуването на живот след смъртта. Може ли някой да ни каже какво има там? Като изследваме края на живота, ние можем да открием нов смисъл на живота си днес. Как можем да се приготвим за смъртта? Навярно, преживянията на хора, които са били на смъртно легло, биха ни помогнали. Томас Едисън, световно известен учен. При живота си той получи патенти за над 1000 изобретения, много от тях революционни: електрическата кружка, грамофона и микрофона. Човек, чийто първи учител каза, че от него нищо няма да излезе. Томас Едисън остави неизлечима следа в нашия технически век. В края на живота си той продължаваше да работи усърдно в лабораторията си в Уест Ориндж, Ню Джерси. На 1 август 1931 година Едисън припадна, докато работеше в лабораторията си. Той беше прикован на легло от дома си до 14 октомври, когато изпадна в кома, но не преди да изговори тези последни думи. Докторе,
Какво има? Гледайки нагоре, той каза: толкова е хубаво там. Какво точно имаше предвид Едисон? Нещо, което видя през прозореца? Спомняйки си думите му, докторът на Едисон се запита дали в тези последни мигове великият изобретател не е зърнал част от отвъдния свят. Можем само да правим догадки. 3 дена след смъртта на Едисон, президентът Хърбърт Хувър провъзгласи национален траур. Милиони американци изключиха осветлението в домовете си, за да почитат един от най-великите умове на Америка. Интересно е да се види как смъртта влияе на живите. Смъртта сякаш спира за момент времето и оставя неизлечима следа в историята. Например, много американци ясно си спомнят къде са били, когато се излъчи съобщението за убийството на Джон Кенеди. Сърцето на нацията спря да бие от шока. Други подобни примери, като активиста за граждански права Мартин Лютер Кинг и певецът Джон Ленън, изплуват съзнанието ни. Да умреш, да заспиш. Да заспиш, навярно да сънуваш. Уилям Шекспир. Смъртта често е кулминацията на театрални представления. Чрез класически драми като Хамлет, Ромео и Жулиета, Шекспир обезсмърти смъртта. Множество филми, балети, опери и митови завършват с трагичната смърт на главния герой, който остава оцелелите да ритаят и някакси да продължат живота без него. Мисълта, че един ден след смъртта на близките ни ще останем сами, всява страх. Навярно, този страх е една от причините да изпитаме отрицателни чувства към смъртта. Как да се справим с това? В книгата си за смъртта и умирането, доктор Елизабет Кубла-Рос фокусира върху това как да се справим с проблема за смъртта. Тя е посветила живота си да утешава умиращи пациенти. Тя е написала няколко книги, организирала е курсове и е създала образователни програми, да помогне на хората да посрещнат смъртта с по-положителни чувства. Доктор Кубла-Рос е направила интересни наблюдения. Тя казва: изведнъж хората осъзнават, че не могат да вземат със себе си нещата, които ценят. Те си казват: о, Боже, осигури си материално живота, но всъщност никога не съм живял. Изведнъж това, което е важно в живота ни, се променя. Колко ли различен ще изглежда живота ни, ако сме на смъртно легло? Какво ли ще бъде важно тогава? Ето какво казва Кубла-Рос. Когато си говоря с 20 000 умиращи хора, не само възрастни, но и деца, ти осъзнаваш, че обичта е единственото важно нещо в живота. Не обичта, с която сме пораснали, но безусловната любов. Единственото нещо, което помага на човек да не се страхува от това, да живее или да умре. Безусловната любов. Това е необичайно лекарство против страха от смъртта. Експерти като доктор Кубла-Рос твърдят, че хората изпитват най-много страх в процеса на умиране, но не и в момента на самата смърт. Какво точно става в момента, когато времето според нашите представи спре? Доктор Реймънд Муди, професор по психология в колежа Уест Джорджия, е посветил живота си да изследва какво чувстват хората преди да умрат. Той описва следващите разкази в изключително популярната книга «Светлина отвъд». В общи линии направеното от мен се състои в това, че през последните 25 години съм разговарял с над 3000 човека, които са се върнали от прага на смъртта и са имали интересни преживявания за разказване. Спомням си един случай, в който жената бе съживена, след като белите дробове престанаха да функционират. И сърцето й спря, когато тя се възстановяваше от операция на жлъчката. Това, което е повърнало и ярко червено. Какви са показателите? Провери кръвното налягане и извика още хора тук. Какво мога да направя? Може да уведомиш семейството и да се върнеш тук. Служи на системата. Разбрано. Според доктора, тази жена по всяка вероятност ще да умре. Той уведоми семейството и което живееше наблизо. Приятелка на семейството, която се грижеше за малката дъщеря на тази жена, побърза да я заведе в болницата. Докато я обличаше в бързината, тя грабна от купа за пране една пола и горница от 2 различни костюма и така заведе детето в болницата.
О, докторе, това е дъщерята на госпожа Стил. Здравейте. Всичко ще бъде наред. Докторе, отново имаме повикване от 437. Опитваха се да я съживят в стаята. Докторът и сестрата я бяха отписали, но все още продължаваха да полагат усилия. Докторе, няма надежда. Жената, която докторът и сестрата се опитваха да съживят, откри, че те не можеха да я видят или чуят. Тя напусна стаята, в която съживяха тялото, и в стаята за посетители, в друга част на болницата, тя видя дъщеря си, облечена в различните кариерни дрехи. Това много я очуди и попита приятелката си, защо дъщеря ми е облечена в тези различни кариерни дрехи, но разбира се, приятелката не можеше да я види, нито да я чуе. По-късно, след като дойде в съзнание, тя каза на доктора, защо дъщеря ми е облечена в тези различни кариерни дрехи. Кой облече дъщеря ми така? Какво? Кой я изведе от къщи така? Казах, пределно ясно никой да не влиза при нея, докато не се върна. Докторе, никой не е влизал в стаята, наистина никой. Как би могла тя да знае? В определени случаи тези пациенти могат да разкажат за неща, случили се вън от стаите, в които са съживявали телата им. Те могат да ни дадат много любопитни подробности, които показват, че наистина са били извън телата си, както и твърдят. Една жена ми разказа как е наблюдавала тялото си отгоре и се опитвала да разговаря с доктора и сестрата. Тя ги попитала какво става, но установила, че те не могат да я видят или чуят. Напуснала стаята, оставяйки тялото си, което се опитвали да съживят. В коридора, водещ към стаята за посетители, тя случайно видяла съпругът на сестра си, който заедно с семейството очаквал предполагаемата смърт на тази жена. Здравей, Боб, как си? Здравей, Том. Всичко наред ли е? Не. Аз трябва да излетя след час да приключа една важна сделка, но изглежда, че Керол ще хвърли топа. Може би ще трябва да остана, за да съм един от носачите на ковчега. О, това наистина не е добре, Боб. Знам, мога да загубя цялата сделка. Когато тя се върна в съзнание и съпругът на сестра й я посети в болницата, тя сърдито каза: Аз те чух. Чу ме? Какво искаш да кажеш? Чу кога? За какво става въпрос? Следващия път, когато умре Боб, не отлагай бизнес пътуването си. Аз ще бъда добре. Какво искаш да кажеш? Аз не... С радост ще си намеря някой друг да ми носи ковчега. За какво става дума тук? Разбира се, много хора, когато говорят за преживяване на прага на смъртта, търсят веднага свръхестественото обяснение, че това е, както те твърдят, надникване в живота след смъртта. Проблемът с този подход е, че живота след смъртта не може да бъде доказан научно. Мисля, че живота след смъртта е все още нещо, което трябва да се приеме до голяма степен на вяра. Изживяванията на прага на смъртта, колкото и впечатляващи да са, не са научно доказателство, че има живот след смъртта. Обаче, ограниченото научно обяснение, което се предлага, също не е подходящо според мен. Тези преживявания са много по-сложни. Те не са в резултат на наркотици или лекарства, нито пък психологически фактори. Мисля, че те не са просто сбъдване на желание. Поради причини, които са много сложни, тези преживявания променят живота на човека по много положителен начин, за разлика от фантазиите, които удовлетворяват желанието на хората. Не знае какво е крайното обяснение. За сега продължавам да приемам тези разкази в по-голяма степен на вяра, че тези хора действително са зърнали това,
което винаги сме наричали отвъден свят или живот след смъртта. Това е нещо, което никой няма да бъде доказано научно. Споделям моето лично впечатление, след като съм разговарял с 3000 човека, които са изпитали това. Преживяването на прага на смъртта, това фантазии ли са или изфабрикувани разкази? Можем ли да пренебрегнем факта, че тези хора са били мъртви и след това са живени, връщайки се в този свят с разкази за това, което са изпитали в отвъдния свят? Доктор Муди запозна западния свят с схващането си за преживяването на прага на смъртта. Той не е първият, който е открил това явление. Има подобни разкази в литературата, изкуството и историята. На картината "Възкачването на Емпирион", нарисувана от Бош през 15 век, виждаме 4 етапа на преживяване на прага на смъртта, дефинирани в книгата на Муди: отделяне от тялото, пътуване в тунел, отправяне към ярка светлина, придружаване от небесни същества. Много преди Бош да нарисува тази картина, ние четем подобни разкази в тибетската книга на мъртвите, датираща от 800-та година от новата ера. Някои от разказаните пътувания на души след физическата смърт са подобни на преживяванията на прага на смъртта. Едно от най-старите литературни произведения в света е египетската книга на мъртвите, необикновен сборник от молитви, магии и напътствия за отвъдния свят, датираща от 2500 години преди новата ера. Никоя друга култура не е била така здраво установена върху вярването за живота след смъртта, както Древния Египет. Древните фараони са били погребани с храни, принадлежности им, дори с техните роби, погребани живи, за да придружават господарите си в следващия живот. И така виждаме, че мисълта за живот след смъртта не е нищо ново, нито пък преживяванията, които Муди е дефинирал. Той им даде име "преживяване на прага на смъртта". Реакцията на медицинския свят към изследванията на Муди е трудно да се определи. Много доктори не искат да се месят в духовните въпроси. Какво потикна Муди да изследва преживяването на прага на смъртта? Той беше студент в университета в Вирджиния. Неговият професор му разказа за един психиатър, който имал необикновено изживяване, свързано с смъртта, което напълно променило живота на този човек. Беше 1 декември 1943 година. Редник Джорджич беше настанен в Бъркли, Тексас. Той тук ще бе избран да учи медицина в Вирджиния и чакаше да бъде изпратен в Ричмонд да почне занятия. Една седмица преди определения ден за заминаване, той бе приет в болница поради възпаление на горните дихателни пътища. Денят преди заминаване той почувства, че състоянието му се влошава. Отчаяно се опитваше да покаже, че здравето му е задоволително. Това беше последния влак, заминаващ по Бъркли тази седмица. Ако го изпуснеше, това навярно ще да го лиши от възможността да учи медицина. Ричи прекара цялата вечер в пристъпи на кашлица и силна треска. Той знаеше, че положението му е сериозно. Температурата му беше необичайно висока. Той вече беше обучен като санитар. И така, той видя, че термометърът показа на 41 градуса, след което изпадна в шок. Медицинският персонал дойде да го транспортира с линейка и да му направи нова рентгенова снимка. Редник Ричи загуби съзнание и през следващите 24 часа състоянието му продължаваше да се влошава. Накрая той беше обявен за умрял. Медицински му картон пишеше: починал от двустранна бронхопневмония. След това дежурният офицер даде нареждане да го приготвят за моргата. От тук нататък Джордж Ричи разказа за преживяването си след момента, когато бе обявен за мъртъв. От лична гледна точка ще разкажа това, което преживях. Знаех, че съм изпуснал влака. И така търсих навсякъде в тази тъмна стая униформата си. Не можех да я намеря и реших, че няма повече време за губене, и така излизам от тази малка стая в коридора. Пресичам коридора и тъкмо да изляза, виждам, че идва един санитар. Обърнах се да му кажа да внимава къде върви, но той мина през мен или аз през него. Това ме шокира, но аз бях решил твърдо да се добера до Ричмонд на всяка цена и това не ме спря. Минавам през вратата и излизам навън. И в момента, в който излязах навън, изведнъж се озовах във въздуха от 150 до 450 метра над земята, като се носи с невероятна скорост. Най-после стигнах до една голяма река и от другата страна виждам непознат град. Спускам се точно до едно заведение, което работи денонощно, и видях един човек, запътил се към него. Аз исках да го попитам дали съм в правилната посока, за
за да пристигне в Ричмънд. Кой е този град? Извинете, господине, ще ви бъда много благодарен, ако можете да ми кажете кой е този град. Бях на път за Ричмънд и изглежда, че съм се загубил. Моля ви. За втори път човек се държеше с мен, сякаш не ме чува и не ме вижда. Исках да се подпра на стоманеното въже, поддържащо един стълб, но ръката ми премина през него. След това изведнъж разбрах, че съм оставил нещо в болничното легло в Беркли. Знаех, че трябва непременно да се върна и да взема това нещо, въпреки че все още упорито желаях противното. Аз направих следващото или първото най-важно откритие, че когато си извън тялото си, душата ти може да отиде където пожелае. Че времето и пространството, както ги познаваме на това равнище, не съществуват. Защото за съвсем кратко никакво време се озовах обратно в болницата. Но аз бях направил много трагична грешка. Не бях обърнал внимание от кое отделение бях излязъл. Можех да видя войниците в леглата. Ние си мислим, че знаем как изглеждаме, но всъщност не знаем, защото не сме се виждали от тук нагоре, освен двоизмерния предмет, наречен огледало. Видях много войници, които изглеждаха като мен, но никой от тях нямаше моя пръстен. Вървях от отделение в отделение и от стая в стая, като се опитах да намеря себе си и все по-голямо отчаяние ме вземаше. Най-после влязох в тази изолационна стая. С чершав дръпнат над главата лежеше това тяло. Познах, че това съм аз, защото познах моя пръстен. Нямаше грешка, защото липсваше едно парченце от черния камък на пръстена. Бях напълно вцепенен. Изведнъж разбрах, че тялото ми е мъртво и че съм твърде млад да умра. Аз бях само на 20 години. Изведнъж светлината в горния край на стаята започна да става все по-ярка. Ако си представите светлината, излъчвана от милиони електроди за заваряване, бихте добили представа за яркостта на тази светлина. Три неща се случиха в този момент. Нещо дълбоко в моето духовно същество, а не в трупа на леглото, каза: стани, ти си в присъствието на Божият Син. Точно в този момент от тази чудна светлина се появи най-невероятното същество, което някога съм срещал. Болничните стени буквално изчезнаха. Видях целия си живот до най-малка подробност. Всичко, което някога съм правил в своя обществен и личен живот. Видях всичко от раждането ми с Цезарово сечение до 20-та ми година, когато умрях. Той ми запита рязко: какво си правил с живота си? Мислих си, че бях най-добрият в отбора по ориентиране. Той веднага отвърна: това прослави теб, и отново същия въпрос: какво направиш с живота си? Сега на това равнище на съществуване няма такова нещо като лицемерие, защото първото нещо, което осъзнаваш, е, че това същество знае всичко, което мислиш. Така че не можеш да мислиш едно и да кажеш друго. Също няма начин да не разбереш какво точно той те пита. Бях присъствието на същество, което знаеше всичко за мен, но то ме приемаше и той беше изпълнен с обич към мен. Това умът ми не можеше да побере. Следващото нещо, което се случи, беше, че Христос ми махна с ръка да се приближа към Него. Сега може да си представите как си мислих, че съм видял всичко, но това беше само началото. Защото изведнъж той ме веди в един друг свят. И аз исках да остана там, но изведнъж разбрах, че Христос ми води обратно и ние се връщаме в болницата в Беркли, Албин, Тексас. Смъртта на рейник Джо Ричи бе потвърдена от доктор Доналд Джи Франси, дежурния капитан по време на тези събития. Книгата на доктор Ричи "Моят живот след смъртта ми" описва подробно различните сфери на живота след смъртта, които той твърди, че е посетил. Това е подобен разказ за сблъсъка на един човек със смъртта и това, което ни чака отвъд нея. Според Галап статистиките, 16% от запитаните учени вярват в живота след смъртта. Това рязко контрастира с 67% обикновени хора, които казват, че живот след смъртта е факт. Но какво, ако нито едно от предложените медицински или научни обяснения ни дават пълен отговор за преживяването на прага на смъртта? Доктор Майкъл Сейбъм започна изследването си като скептик. Неговите научни търсения и изследвания са озаглавени "Спомени за смъртта. Медицинско разследване". Крайното му заключение, разкривайки колебливостта на науката да обясни напълно човешкото съществуване,
Той продължава с цитат от Алберт Айнщайн. Всеки, който започне сериозно да се занимава с наука, се убеждава, че в законите на Вселената е изявено духовно същество, което е безкрайно по-висше от човека. Духовно същество, пред което ние с нашите човешки сили трябва да се смирим. Постиженията на медицината непрекъснато увеличават продължителността на човешкия живот. Смъртта се счита за враг. Но когато стане дума за дефиницията на живота, някои пациенти и доктори оставят медицинските постижения на страна и решават сами за себе си. Според голъб статистиките, някои хора смятат, че е безсмислено да продължават живота си поддържани от апаратури. Дали смъртта е решение? Кога? И кой решава това? Съществуват множество сложни въпроси, но научните обяснения ни дават само частичен отговор. Религията без науката е сляпа. Науката без религията е саката. Алберт Айнщайн. Науката и религията търсят крайната истина, но те търсят две противоположни посоки, или поне така изглежда. Всяка една от многобройните религии в света предлага своя версия за отвъдния свят и за това как да се отиде в рая. Описания, които наподобяват рай, лесно се забелязват множеството разкази за преживяване на прага на смъртта. Място на неописуема красота, чувство на мир и неизразима обич, ангели, същества от светлина и на вярно Бог. Но какво да кажем за противоположността на рая? Какво знаем за ада? Място на вечни мъчения. Почти всяка религия дава някакво описание на ада. Място запазено за наказание на злите, след като те умрат. Доктор Муди твърди, че изключително рядко се среща преживяване в ада. Това отслабва ли влиянието на религията върху човечеството или навярно? Изследванията са непълни. Доктор Морис Ролинс е бил пряк свидетел на смъртта на един пациент, преживяното от него в ада и връщането му към живота. По време на този случай доктор Морис Ролинс трябваше да се занимава едновременно с наука и религия, тяло и дух, небе и яд. Заинтересувах се от преживяванията на хора в отвъдния свят, когато попаднах на случай свързан с ада. Подложих на изследване един пациент, който имаше болки в гърдите, за да разбера дали болките произлизат от сърцето. И така той беше на кардиологичната пътека, за да възбудим и да зарегистрираме болката, докато той бягаше все по-бързо. Но за разлика от другите, този човек падна мъртъв, като правеше упражнението. Всеки си знаеше работата. Сестрата започна да му прави изкуствено дишане. Сърцето му беше спряло, дишането също. Аз правих външен сърдечен масаж. Но той беше мъртъв и за нещастие имаше запушена артерия. Тък му посягах към апарата и той обръщаше очи, изхъркваше, посиняваше дишането и сърцето му спираха. Аз трябваше отново да го съживявам. Половината от хората, на които беше приложен този метод, в случай на внезапна смърт се съживяваха. Тялото му се разтърси от конвулсии и той каза: „Доктор, аз съм в ада." Аз казах: „Добре, не ме занимавай с това, аз съм доктор." „Докторе, ти не разбираш." Щом престанех, очите му се обръщаха, той сквъркваше, посиняваше и сърцето му спираше отново. Сестрите погледнаха към мен и казаха: „По-добре да направиш нещо." Това беше предсмъртното желание. Какво можех да направя? Той каза: „Докторе, моли се за мен. Не ми оставяй в ада. Направи нещо. Всеки път, когато спреш, аз съм обратно там." Този пациент отново изпадаше в клинична смърт. И аз казах: „Добре, ще се постарая. Ще измисля една молитва. Повтаряй след мен. Повтаряй сега. Аз вярвам, че Исус Христос е Божий син. Повтаряй." И той повтаряше: „Прости ми греховете, запаси ме от ада и ако умра, искам да бъда на небето." Повтаряй. И той повтаряше: „Но ако оживее, няма връщане назад. Аз ти принадлежа завинаги." Той стана християнин, както лежеше на пода и повтаряше след мен тази молитва. Вместо да се гърчи в мъки и да има разширени зеници, той беше притихнал, както обикновено умиращ пациент.
Независимо от естеството на преживяването, всеки един от тези хора беше променен. Изследванията показват, че всички тези хора са станали по-добри вследствие на преживяното. Те се връщат към живота жадни за повече знание и разбрали колко е важно да обичаш. Муди смята, че преживяването на прага на смъртта са нещо повече от кризисни ситуации. Очевидно, те карат човек да направи нещо положително в живота си, вместо да го оставят емоционално объркан и неспособен да преодолее травмата. Ролинг каза, че нишката, която свържа всички хора с преживявания в отвъдния свят, е промяната, която настъпва в начина на живот. Той не приема за истина подобно преживяване на пациент, ако семейството и приятелите му в последствие не са забелязали промяна в него. Разказът на Кенет Хейген за преживяното от него на прага на смъртта е необикновен. През април през 1933 г. Хейген беше тежко болен. Той имаше деформирано сърце по рождение. На 22 вечерта положението му започна да се влошава. Семейството му беше събрано около неговото легло и чакаше доктора. Изведнъж болката прониза сърцето му като с нож. Той беше уверен, че е живял последните си мигове. Ето какво той разказва. Пръстите на краката ми сякаш станаха безчувствени. Тази безчувственост завладя стъпалата, глезните, колената, бедрата, стомаха, сърцето ми и аз напуснах тялото си. Знаех, че съм извън тялото си. Виждах семейството си в стаята, но не можех да контактувам с тях. Бабки, не ми ли чуваш? Докато се опиташе да отговаря на семейството си, той усети, че напуска стаята и пропада в нещо като дълбок кладенец или пещера. Докато пропадаше, той видя как светлината на земята избледнява и го обръща непроницаем мрак. Когато стигна дъното на пещерата, той бе заобиколен от гигантски огнени пламъци. Хейген вярва, че е видял портите на ада. Тези порти физически го привличаха като магнит, въпреки че той искаше да спре. Аз знаех, че някакво същество ме срещна на дъното на преизподнята. Не го погледнах. Очите ми бяха приковани към портите. В момента, когато съществото сграбчи Хейген, се чу гръмотевичен глас. То веднага го освободи и Хейген усети, че светлината го притегля. Бабке! Синко, ти се върна. Бабке, аз отивам отново. Но, друж се. Къде е мама? Искам да й кажа с Богом. Когато казах на майка ти, че ти си, вече не си с нас, тя излезе. Трябва да кажа на мама с Богом. Да, милички ми. Бабки, не ми оставай. Не ми оставай, страхувам се, че ще замина докато те няма. Не ми оставай. Бабки, аз ви напускам отново. Аз обичам ви. Според Хейген, това се случи 3 пъти. Третият път той си мисли, че всичко това са халюцинации, но с настъпващия мрак той се убеди, че това адско място е реалност. Хейген извика в тъмнината: Боже, аз ходя на църква, имам водно кръщение. Той отново беше на дъното на преизподнята, обърнат към портите и към непознато същество. Но отново, както и през последните 2 пъти, той чу гласа. Не знае какво той каза, но каквото той каза, разтърси това място. Хейген се спомня как се молеше, докато се издигаше към земята. О Боже, идвам пред Теб в името на Господа Исус Христос. Аз Ти моля да ме простиш за моите грехове. Аз искам да знаете, че сякаш тонови тежи се вдигнаха от гърдите ми. След време сърцето на доктор Кенет Хейген напълно оздравя. Сега той е световно известен като основател и президент на библейското училище Рема. Има ли ад след гроба? Къде е той? Пламъците истински ли са или само символични? Кой отива в ада? Според някои религии, човешката съдба остава тайна до деня на смъртта. Може ли ние да направим нещо с това, което се крие отвъд смъртта? Или ние сме безпомощни, когато тя ни порази и ни отведе? Можем ли да избегнем това? Има един случай, който стои високо над безбройните други. Навярно и най-документалният.
Този човек контролираше своята собствена смърт. Той каза как ще умре и как ще направи контакт от задгробния живот. Разбира се, хората бяха скептични, дори и най-близките му приятели, но точно както той предрече, той умря. Няколко дни по-късно човекът беше видян. Същия ден той се появи в една стая пълна с хора. Човекът Исус Христос. Исус беше разпънат в петък, но приготовленията за погребението му трябваше да се отложат поради съботата. Рано сутринта в неделя две жени дойдоха до гробницата и бяха изненадани, изумени от присъствието на ангел. Жените видяха човек облечен в бяло и познаха, че това беше Исус. Те се поклониха до земята на своя Господ и той им поръча да отидат при неговите ученици и да им разкажат какво са видели. По интересен начин всички традиционни разкази и епизоди, свързани с Исуса и с неговата смърт, погребение, празната гробница, възкресителното му явяване, се съсредоточават първо около жени. Това е необикновено, като имаме предвид знанията ни за традициите през първия век. Днес ние разбираме, че жените и мъжете са равни. Ние се отнасяме към тях като към равни. Ние приемаме думата на жена, както приемаме думата на мъж. Но на много места в Близкия изток това не е така и със сигурност не е било през първия век. С други думи, ако ранните християни искаха да изфабрикуват разказ за възкресението на Исус, те не биха избрали жени като първи свидетели, защото тези свидетелства нямаше да бъдат взети така сериозно, както ако са дадени от мъже. Учениците се бяха събрали в една горна стая. Лесно е да се разбере, че бяха натъжени и объркани. Те бяха без водач и надежда. Бяха оплашени. Рим се разправяше безпощадно с групи като тяхната, които причиняваха неприятности. Рим заплашваше, хващаше и убиваше първо водача, а след това всички негови ученици и последователи. Мария видяла това, което и сте искал да види. Всичко е измислица. Стига толкова. Кой заключи вратата, след като Клеопас излезе? Успокой се и остави Мария на мира. Тя е една от нас. Тя беше приета между нас единствено заради Исуса. Него го няма сега. Защо пък да не го е видяла? Той правеше какви ли не чудеса. И ние ги видяхме със собствените си очи. Какво ще кажете за Лазар? Той го възкреси от мъртвите. Защо да не възкреси себе си? Това е краят. Сгрешихме. Той беше добър човек. Но и добрите хора умират. Ние също ще умрем. Не е трудно човек да повярва в отчаянието и съкрушеността на Исусовите ученици. Те имаха твърде малко опит, за да разберат смъртта на Исус и свидетелството за празната гробница. Когато Исус им говореше за възкресението, те си мислеха, че Той им говори като всеки друг юдеин или фарисей през първия век. Те си мислеха за възкресението на всички хора, описано в книгата на пророка Даниил, 12 глава. Възкресението на всички хора в края на века. Те не очакваха, че един човек може да бъде възкресен от мъртвите. По време на това отчаяние Исус влезе в стаята при тези изпълнени със съмнения хора, тези оплашени ученици и им обеща своето присъствие до века. Разказите за появяването на Исус след възкресението му включват случай, когато Той им поиска храна. В друг случай Той даже им приготви храна. От една страна това показва, че Той не е призрак и това не е видение. Той е физическо тяло, възкресено от мъртвите. От друга страна, Исус продължи служението си от момента, в който бе прекъснато, като седна на място с учениците си и разговаря с тях. Въпреки че те избягаха от мястото, когато го хванаха и арестуваха, въпреки че те се отрекаха от него, Той им прости и ги върна пак към общението със себе си. Той възстанови това общение, като яде с тях. И по време на вечерята Той ги упълномощи да встъпят в служение, като ги подбуди да продължат служението му и като им каза, че ще бъде с тях до края на века.
Понеже ме видя, ти повярва. Но блажени са ония, които без да видят, са повярвали. В момента на смъртта, възкресението важи, а не религиозното вярване. Ние следваме смъртта и отвъдното. В много случаи, в които хората са изпитвали смъртта, те са се срещали с една мощна, чудна светлина и са се усещали обичани по един неописуем начин. Други говорят за преживяване в ада, което мигновено е било прекъснато, щом се извикали към Бога. Въпросът за Бога е сякаш извън пределите на науката. Религията може би няма всички отговори. Тя винаги е била опит на човека да разбере и открие Бога. Но как гледа Бог на хората? Светото Писание говори, че Бог е неописуема светлина и че е безусловна обич. Библията казва, че Бог толкова обикна света, че отдаде Своя Син, за да възстанови прекъснатото общение между Него и човечеството. Общението е важно, а не религията. С увереното си изказване за смъртта, Исус се отличава от всички други. Ето същината на казаното от Него. Аз победих смъртта и няма от какво да се страхуваш. Смъртта може да не ни харесва, но ние не трябва да се страхуваме от нея. Ние трябва само да приемем обичта и опрощението, които Бог ни дарява чрез победата на Исус Христос над смъртта. След това ние ще живеем вечно с нашия Създател. Всеки ще умре. Ти също ще умреш. Какво ти чака отвъд смъртта? Защото Бог толкова възлюби света, че даде Своя единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре до века. Какво ти очаква след смъртта? Нека да поговорим за това. Изследванията показват, че много хора в миналото и нашето съвремие са оживявали след смъртта си. Много хора, като Джордж Ричи, оживяха, за да ни разкажат за мястото на безграничен мир, където всичко около теб ти дава усещане за безусловна любов. Те не само преживяха това по време на краткия си сблъсък със смъртта, но заживяха по-щастливо и в живота им настъпи определена промяна. Такава промяна, че приятелите и роднините им забелязаха това. Някои хора, като Кенет Хейген и пациент на доктор Ролинс, са имали много неприятни преживявания на прага на смъртта. Те са чували викове, стинани от мъки. Също така те описват огромни пламъци и нетърпима горещина. И така, остава въпросът, на кого да вярваме? Ще бъде ли живот след смъртта като сладък сън или като кошмар? Къде е по-вероятно да се озовем? На мястото описано като небе или това описано като ад? Навярно, небето и ада са реални. Може би имаме право на избор и нашата крайна участ не е просто съдба. Историята отбелязала най-документираното от всички други преживявания на прага на смъртта. Разказът на този човек се отличава от всички останали. Този човек не само предсказа как ще умре, но също и кой ще отговори за това. Той даже каза на учениците си какво ще направят преди и след смъртта му. Но той не спря до там. Каза им също, че ще посети ада и небето. Той заяви, че държи ключа, отварящ небесната врата на всички, които го послушат. Той остави едно от най-документалните преживявания на живот след смъртта, които някога са записани. Той умря, отиде в ада и се върна. Имаше много свидетели на неговото възнясене на небе. Името на този човек – Исус Христос. Доказателствата ни карат да вярваме, че небето и ада са действителни и очакват всеки мъж, жена или дете след гроба. Но какво определя нашата крайна участ в вечността? Като събирахме материал за този филм, ние постоянно стигахме до едно и също заключение. От доктор Кенет Хейген до доктор Джордж Ричи и доктор Морис Ролинг установихме много сходство.
Всички, които вече са били взели решение да приемат Исус Христос, са имали преживяване на небе. Според разказите на пациенти и на доктор Ролинс, някои от преживяванията на прага на смъртта от негативни са станали положителни, веднага след като те са призовали Исус Христос да ги спаси. Но навярно най-важният и изненадащ факт е, че не сме срещали човек, преживяването на който в ада да се е превърнало в преживяване в небе, без да е призовал Исус Христос да го спаси. Ако погледнем в книгата на християните и Библията, ще открием, че библейското описание на ада е не само точно, но почти еднакво с описанията на преживяванията в ада. Колкото повече изследвания правим, повече се убеждаваме, че библейският подход към живота, а сега и към смъртта, е в сила. Когато става дума за смъртта, единственото важно нещо е възкресението на Исус. Не можем да пренебрегнем това, че най-документираният и засвидетелствен случай на живот след смъртта е този на Исус Христос. Той заяви, че ще умре и ще възкръсне от мъртвите. И Той удържа обещанието си. Ето защо ние можем да нямаме страх от смъртта. Тази свобода откриваме в обичта на Исус Христос, която е безусловна обич. Но Исус не дойде само да премахне страха от смъртта, Той дойде за да ни даде вечен живот. Същината на казаното от Него е: аз бях там и се върнах. Ако повярвате в мен и ми направите свой Господ и Спасител, няма от какво да се страхувате. Както казах, Библията описва Бог като невероятна светлина и безусловна любов. Случайно ли е, че хората, които са имали положителни изживявания на прага на смъртта, описват Бога по същия начин, даже и тези, които не знаят Библията? Самите факти, забелязани от нас, ни показват, че това не е просто случайност. Има ли начин да победим смъртта? Исус направи това и Той го направи за теб и за мен. Той беше изпратен да умре, като по този начин напълно разруши силата на смъртта и възстанови нарушеното общение между човеците и Твореца. Не е ли логично Бог, който създаде човечеството, да изпрати Сина си под образа на човек, за да снабди техните нужди? И така, ние, ти и аз, трябва да направим избора. Колкото до мен, аз съм избрал Исус като мой Господ. Готов съм да живея и съм готов да умра. Бог ни даде това обещание. Всеки, който призове името на Господа Исуса Христа, ще се спаси. Помисли за това. Думата всеки включва и теб. Ти можеш да бъдеш спасен. Това е повече от религия. Това е истинско общение с Бога. Нека сега се помолим заедно относно това обещание за теб. Бог желая да ти прости греховете, да ти изчисти от твоите прегрешения. Той ти обича достатъчно много, за да дойде на света и да отиде доброволно на кръста, за да умре на твоето място. Той взе твоите грехове, твоето осъждение, твоята смърт. Той взе на себе си Божия гняв, предназначен за теб. Той слезе в преизподнята и заплати цената за твоето спасение. И тогава се случиха чудни неща. На третия ден Бог го възкреси от мъртвите. Той се възнесе отново на небе и седна отдясно на Бога. И сега Той спасява тези, които идват при Него с вяра. Всички ние един ден ще се изправим лице в лице със смъртта. Всички ще умрем. Ти ще умреш. Какво ти очаква след смъртта? Библията казва: Божията воля е никой да не умре и да бъде изгубен завинаги, но всеки да се спаси. Библията казва: Бог така възлюби теб и целия свят, че даде свой единороден син, за да не погине и отиде в ада никой, който вярва в Него, но да има вечен живот. Това е чудесно. Послушайте това. Бог не изпрати Сина си в света, за да осъди теб или света, но чрез Него да спаси света. Исус направи това чудно обещание, като каза: елате при мен всички вие, отрудени и обременени, и аз ще ви успокоя. Ако искаш да имаш мир в сърцето си, ако искаш твоите грехове да са опростени, ако искаш да нямаш страх от смъртта, ако искаш вечен живот, тогава аз ти окуражавам да кажеш тази кратка молитва. Моли се в сърцето си или се моли на глас. Ние ще призовем Бог да те спаси. Кажи тези думи: О Боже, аз знам, че съм грешник и Ти знаеш, че съм грешник. Боже, днес идвам при Теб, за да ме спасиш чрез Твоя Син Исус Христос. Аз вярвам, че Исус е Божий Син. Аз вярвам, че Той умря за мен. Аз вярвам, че Ти го възкреси от мъртвите.
Исусе, моля Ти сега, ела в моето сърце и бъди мой Господ и Спасител. Предавам живота си на Теб. Благодаря Ти, Исусе, че чуваш моята молитва. Ти си в моето сърце. Ти си мой и аз съм Твой. Това е денят, в който се спасих. О Боже, нека се запише на небето, че днес Исус стана мой Господ и Спасител. И аз съм готов да живея и съм готов да умра. Моля се в името на Исус Христос. Така се радвам, че казахте тази молитва. Ако сте го направили, моля ви да ми пишете, за да знам, че сте взели това решение. Когато пишете, поискайте да ви изпратим безплатно книжката "Смъртта и отвъдното" и ние ще направим това. Бог да ви благослови в името на Исуса.